защо участвате като самодец? Да, ако трябва да бъдем така точни, това още родителите ми, баща ми още това е бил музикант, а вие насам там майка ми беше по песните, тя беше цвете на ушето и песен на секъде. И видно това е. Кръвта, то се от семейството идва? Кръвта вода не става. Ага. Кой ви наследи? Има ли самодейци след вас? Ами имам внука в държавния ансамбъл Пирин. Чудесно. Да. От дядо си ли тръгна, от дядо ли тръгна тая любов към фулклора? Слушай, за мен е специално говоря, че това ме влекла, па тя сигурно пас. Как се чувствате днес? Много добре. Само тежи това веденето. Да. Кога ще се оправя? Ама като засвири музиката и тъпане като задумка, сърцето е същото. Сърцето и то не е вред, ама... За празник става? Да. Добре, благодаря. Ножите си грамотата. Всичко и грамоти. Колко грамоти имате? Две грамоти имаме. Ама се висим? Златен медал. Ето, заповядайте. Какво е това? Това е, вижте ме. Велин Христов от Брежани за дългогодишно участие и принос в развитието на художествената самодеец. Това е по случай ден на самодееца. Самодеец, точно така. А пък това нещо е от Югославия. Да, проби. За успешен ден на 8-я фестивал на автентичния фулклор Истибанско, здраво, живо 93-та. Да, именно. Добре, да, добре. И си ги пазите като нещо много ценно. Аз винаги си пазя всичко това, което най-много желая и най-много обичам, разбираш, и това трябва винаги, докато съм жив, да си имам аз. И сега носите бонгони, защото е празник. Празник и да бе да почетвам. Добре. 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 Как си? Как си? Добре. Добре. Какво му да че бъдеш? Тук е. Здравей! Здравей! Здравей!